Apple е създадена през 1999 година в София. Специфичното им поп-рок звучене и женските вокали ги отличават от останалите и успехът им не намалява години наред. Лице на групата е очарователната Виктория Терзийска. Дебютното парче на групата се казва «В двореца съм сама». Още с него те демонстрират, че са явление на музикалната сцена у нас, печелейки множество почитатели. Първият албум на групата се появява през 2001 година и носи заглавието «Игуана». Следващият албум, «Репетиция», излиза през 2004 година, а две години по-късно на пазара се появява и «Ела до мен». Текстовете на песните са дело на Вики, а музиката и аранжимента на Десислав Данчев Десо. Мастило имат големи хитове във всичките си албуми. Едни от най-запомнящите се парчета са «Моите кафеви очи», «Не се съмнявай в мен», «Онова момиче», «Виж ме пак», «Памуковите облаци», «Така приятно е с теб», «Малките неща», «Моят портрет», «Ела до мен». Синглите «Getting Crazy» и «Лека нощ» достигат високи позиции в престижната музикална класация на MTV World Chart Express. През годините Мастило имат редица международни участия в страни като Румъния, Китай, Израел, Русия, Сърбия, Македония и други. Дълго време основен състав на групата са Виктория Терзийска – вокал, Десислав Данчев – десо – китара, Спас Димитров – барабани, Кирил Кожушков – бас. След това обаче Мастило сменят стила и визията си, като остават само двама – Вики и Десо. И от края на 2009 година стартират своя нов, провокативен проект, който предоставя едно различно електронно звучене. Първото парче на Мастило от този период е песента «Get Out». То определено изненада за феновете на групата не само заради промяната в музикално отношение, но и заради новата фешън визия. Следват две клубни турнета и видеоклип към романтичното парче «В ръцете ти е най-добре». След него идва рети на песента «До края». Във видеоклипа към парчето Вики и Десо влизат в ролите на божествени създания, които със своите свръх сили спасяват любовта на двама млади. Това превъплъщение може да видите още сега на страницата на Music Space TV. Вечно променящи си и провокативни, Мастило отдавна демонстрираха, че заслужават своето специално място в музикалния шоу-бизнес у нас. Убедени сме, че те първо ще ни радват с още нови хитове и им желаем много успехи за напред.